Ние ще слагаме мултимедия на Ford S-Max Galaxy 2006. Така изглежда старата. Мисля, че е с тъчскрин. Ще слагаме тази пластмасова рамка, която позволява да сложи навигацията. 9-инча навигация с камера, всичко от CarMedia BG. Е така изглежда. Също така ще адаптираме и волан, да работят всички копчета с навигацията, с новата навигация и камера за задно виждане. Да им какво ще направим. Ето, медийката е инсталирана, музичката бачка, копчетата работят, сменяме песни, климатика сме го изкарали в Android, както виждате. Всичко е точно, Android е страшно бърз, приложение, абсолютно всичко работи. И това е от нас. Вие Auto, град Харманли, медии, всичко инсталираме, няма никакъв проблем. Задна камера също имаме, забравих да кажем. Ето е задна камерка, всичко е монтирано, няма проблем. Град Харманли, BS Auto, заповядай.